Хей, да, точно ти! Готов ли си за 3-дневно приключение, което може да промени бъдещето ти? Ако си на възраст между 15 и 29 години и си от Етрополе, запиши се за Младежка академия. Ето какво те очаква. 3 дни пълни с вдъхновение и нови възможности. 20 младежи, с които ще обменяш идеи и ще създаваш контакти. 2 топ лектори, които ще ти покажат как да бъдеш активна част от обществото. 3 финансирани идеи по 3000 лева. Да, твоят проект може да получи подкрепа. Къде? Общинска база Урвич, село Боженица, община Ботевград. Кога? 4 до 6 април 2025 година. Научи как да участваш активно в обществото и как да влияеш върху решенията, които те засягат. Разви умения, които ще ти помогнат да бъдеш проактивен и отговорен лидер. Регистрирай се сега. Последвай линка в описанието.